още веднъж. И да, този ефект на доминото, знаете всички, не подмина и България. Какво точно се случи? И на какво действително се дължи този срив? Кибератака или действително софтуерен проблем? Това ще научим сега от Юлиан Стоянов и неговия събеседник. Юли, здравейте! Марина, здравей от мен. Вчера, когато пристигнах на работа, всичките екрани тук в Ньюсрума на Нова светеха в синьо. На какво се дължи този глобален технически хаос? Сега ще разберем от киберексперта Симеон Нагоен, който е тук с мен на покрива на Нова. Добро утро! Добро утро! Първо кажи ни какво се случва сега. Моят компютър поне работи. Насякъде ли е така? Ами не навсякъде, но все пак има официално решение от CrowdStrike и също така е започнато да се работи върху анализ на проблема и какво точно го е причинило. Ти как си го обясняваш това? Как така от един най-обикновен апдейт, който се случва почти всеки ден, се случи нещо толкова мащабно и хаотично? Ами когато софтуерът на определена компания се използва от хиляди други компании, това изисква така доза доверие към производителя на софтуера и в случая, пускайки такова обновление, което явно не е било тествано достатъчно добре върху малка група от компютри, се стигна до този проблем. И какъв е точно? Знаем от това, което прочетохме, че не е нещо, кой знае каква голяма грешка, но просто е факт и се случи и засегна всички. По данни към момента изглежда, че въпросният конфигурационен файл 291, който следи за комуникацията между процесите, се опитал да достъпи регион в паметта, който не съществува, което е причинило грешката. Ако това беше обикновена програма, а не антивирусна програма, просто щеше да забие и да приключи, но в случая, тъй като е по-специфичен софтуер, това предизвиква грешката. Ти ми го обясни, все едно да има врата, през която искаш да минеш, но да я няма. Тоест, това е проблема комуникационния, който казваш. Много твои колеги заговориха, че може би това се дължи на кибератака. Ти имаш ли такива съмнения? Не, нямам такива съмнения, но пък показва какви ще ти може да доведе една такава сериозна кибератака върху производител на софтуер, който се използва от стотици хиляди компании по света и компютри. И от тази антивирус нададоха насоки как да се справим с този проблем и нашите хора от IT департамента дойдоха и трябваше ръчно на всеки компютър да го оправят. Хората вкъщи засегнали ги този проблем, те как да се справят? Не би трябвало хората вкъщи да са засегнати от този проблем, защото софтуер е предназначен за корпоративни клиенти, изключително скъп и специфичен и най-вероятно няма такива хора, които да са засегнати като крайни потребители, най-вероятно само компании. И към финала, какъв извод може да си направите вие, хората от IT сектора? Толкова ли сме зависими от технологиите, че за 3 часа без компютри може да се срина толкова много институции? Да, зависими сме към компютрите, към технологиите и е важно компаниите да имат първо план за това как да продължат бизнесът си в случай, че те станат недостъпни, как да се възстановяват от кризисни ситуации и софтуера да бъде тестван преди да бъде пуснат в продукция. Благодаря ти много, Симеон Нагоен, киберексперти. Дано да виждаме такива грешки все по-рядко, защото видяхме как може буквално да прекъсне нормалния ни живот. Марина, към теб. Да, Юлиан Стоянов, адано, ама надали, както се казва. Благодаря ти за